И какво става, хора? Аз съм DBG Master и в този епизод ще играем Classic Challenge. Да, забрах 11 диаманта. И нека да започваме една епиката, вау. Започваме. На дека съм, аз съм с дека с паркето. Да, нали, разбира се, 9 левел. И да започваме. Между короните да го сложа. Той АФК ли или не знам. Не е АФК. Което не ми харесва, честно да ви кажа. Така, Валкирията, така добре свърши работата. Още малко щяха да ни разрушат кулата. Сигурно ще отпадем от първите 3 битки. Ама, какво се прави? Така, сега, тук искам да се дефенсна. Окей, сега тук ще пусна хоба и мега миньон, аз пак мега миньон, миньон хорд и след това запа. Тъй, след това да се приготвя запа. Тук. И да, тук. Окей, не се получи много добре, ама все пак. 9 лева миньон хорд. Какво е това? Може някой да каже? Защото аз не мога да кажа. Да, бе, то с колко епикарти има, бе. А има ли легендари? То още не съм си пуснал с паркито. Мисля да го спусна скоро. Тук браво нанесха хубав дими, затова ще ме разруших тавара. Окей, 1-1. Така сега. Тук да видя какво ще сложа. Ще го сложа миньоните. Окей. И ми пускам в паркето. Правя така и след това с парки. Не. Няма да има спарки. Окей, ще пусна Валкирията и спаркото. Мисля, че така ще е по-добре. И мисля, че удари само един път. Което не е много добре, ама все пак. Окей, завършим сигурно 1-1. И си отдам дайте. Добре. Това не е хубаво. Защото аз много мразя, както знаете или не знаете. Окей. Там. Вау, на 37 да им чувствам. Какво Fire Spirit прави да имаш ли? Окей. Видях, че Fire Spirit не прави демидж. Бе, само искам да включа звука. Така. И загуба. Което е тъпо. Кой левел? 9 левел. Окей, все. Сега тук мога да пусна Хога, Валкирията и Гоблина. И тези трите. Окей, сега аз ще пусна миньон хорите. След това тук Гоблин барела и направих пълно просто, нали? Взем мега малко, ама все пак. Остана един хит. Окей, на 2. Добре. Почваме добре, ама...
Сега ще пусна тя. Спаркито и валкирията. Той пък му пуска... Искам се опитам да мърда. Сега тук пусне ми хора, аз... Но гадно ще ми стане, защото... Не, почнаха да го бият ли, бе? Браво, разруших му. Сега... Ще пусна Фога и миньонколите. Но няма да мога. Добре. Сега пускам тези двете. По-скоро ще искам да бъдат на този път. Тук. Тук. И тук. Аре бе, сериозно ли бе, победиха да... Мега тъпите единици. И ми пак ще изгубя, то е ясно. И то е... Не. Изворчетина. Просто. Ние победиме. Окей. Само да направя така. Се дадах 3... А не, аз пък 10 джема направим. Окей. Пускам спад. Окей. Ти базикашки с мене, бе. Беше много тъпо. Да, може да видите пак днеска епизод на... Hill Climb Racing 2. Преди малко се инсталирах. И доста хубава игра, много ме радва. Този път ще го изненадам. Знам, бе, той ме не изненада, но каквото ми пада, което е добре. Окей, те не очаквах, че ще падя, но... Да. Еми, колата ми е рип. Да, вижте просто колко скелета ни. Тук трябва да пусна. Да, тук да минава пак. О, не искам да изгубя, бе. 10 има даш на празни. Ком се смееш, бе? Виж как. Вау, пусна си принца. Чак сега. Според мен изобщо не е добре. Трябва да спускаш единиците, когато трябва, не. Тоест не когато трябва. Да, го гледа. Порезка и 10 джема направим. Да, клипът да ви хареса, споделете го, коментирайте го.
и го харесате. Това не искам да го отварям. Искам да направя един чест опенинг, затова и събера честове. Ще видите, може би днеска или утре най-много. Да, утре или значи в четвъртък или петък ще заснема чест опенинг и тук ще е този чест. И днеска ще снимам на Hill Climb Racing 2 и до скоро.